Държавна комисия. В Денят Плюс обзорното предаване на Видеосад казвам добре дошла на Йовка Драганова. Добре заварила. Уточнявам, че ще си говорим на ти, защото сме колеги. Познаваме се доста отдавна. И така не смятам за нужно да си говорим на вие. За зрителите ни ще кажа, ще припомня, че я познавате тебе много добре от телевизионния екран, като колега, журналист, като репортер, но да речем от едни-две години ти се загуби от него и си в Великобритания. Да, така е. Така е. Избра този път. Сега на нас ни е интересно да разберем защо един журналист, репортер решава да отиде в Великобритания. Какъв беше твой избор? Какво беше продиктуван? Би ли ни разказала? Ще се опитам да бъда по-поетична в това, или може би малко по-романтична. Вътрешното ми убеждение е, че човек трябва да се изправя пред предизвикателства, трябва да излиза от зоната си на комфорт и да проверява или така да тества различни неща. Най-малкото заради това, че получаваш различна гледна точка и различен житейски опит. Всъщност, всяко нещо е урок в този живот. Така че, като изключим битовизмите, нещата, които примерно... Защото мога много лесно да ти го обясня с бърнаут. Т.е. прегряла съм, изгоряла съм. Беше ми в някакъв момент изключително тежко да работя в интерес на истината, защото знаеш, нашата професия е такава, че не ти гарантира почивни дни, по-скоро точно обратното. Ти си на педал 24 часа в денонощието, 365 дни в годината. И в един момент някъде някое бушонче пригаря, изгаря, жичката се къса и решаваш да опиташ нещо ново. Аз съм човек, който в общи линии така робува на емоциите си и последвах тази емоция да отида в Англия и да видя какво означава да бъдеш емигрант, защото в моето семейство има емигрант. Познавам много хора, които са емигранти, но едно е да ти разказват какво са преживели, друго е ти да го преживееш по личен начин, защото всяка оценка и всеки разказ е безкрайно субективен, ти знаеш. И какво е да си емигрант според теб? Аз сега като се завръщам назад, си давам сметка, че през цялото време, тръгвайки към Англия, доста безотговорно, без да познаваш никого, така всъщност без да искаш да се осланяш на някому, защото аз робувах на това колко неприятни са българите зад граница и как не желая да си помагат, та реших да не ангажирам никого със себе си и с моите си така дразновения, да ги нарека, и реших, че всичко трябва да свърша сама. Намерих фирма, имах страх, че тази фирма може и да ме излъже, проверявах я хиляди пъти през агенция по заетостта, откъде ли не, но тръгнах сама. Тръгнах сама и всъщност без някакво особено очакване по отношение на Англия, защото, както ти казах, всяка оценка е субективна, така че един човек може да види лошото, някой друг може да види доброто, нали? Така. И си тръгнах абсолютно сама и извървях един доста дълъг път, бих казала, в самата Англия. Надраснах някои заблуди, защото първо влизаш в някаква среда, която ти е тотално непозната, някакви хора започват да ти казват, ти трябва да направиш това, за да си добре, онова да си добре, третото да си добре. Но докато не изпиташ на гърба си какво точно трябва да направиш, докато не си поговориш примерно с английските социални и прочие служби или данъчни, всъщност ти на практика не знаеш какво да направиш. Сега вече мога да разкажа на всеки и всъщност във всеки един момент мога да реша да тръгна в Англия и да се чувствам изключително добре там. Не може ли си имала някакви предварителни очаквания все пак? Или както ги наричаме митове за дадени неща? Какво е онова, което по един начин си представяше, а пък то излезе друго? Честно казано, аз и мислех, че Англия е изключително правова държава. Нали? Ние се говорим, че на Запад, така как е уредено, колко е прекрасно, колко е уникално. И в моята глава имаше някакъв такъв идеален образ, едва ли не, което е абсурдно. Но както и да е, още първата година, първото нещо, с което се сблъсках, едно на ръка, че на моменти работодателите изключително много спекулират особено с работниците и мигранти, тези, които и не знаят английски и не смеят да защитят правата си, защото всяка защита на право означава, че може и да те изгонят. Не? Така че
изключително много спекулират и даже на моменти бих определила някои места като бяло робство. В буквалния смисъл на думата. В тази бяла държава. Да. И другото нещо, което тогава ми направи впечатление, нелегалните цигари. Навсякъде. Абсолютно навсякъде можеш да си купиш нелегални цигари. Едни хора си продават в магазините, уж тайничко, уж подтезгяха. А всъщност, примерно последно в града, в който живеех, това е Мейстон, в радиус 300 метра от около полицията имаше 4 магазина, в които съвсем спокойно си влизаш, купуваш някакви цигари от Беларус, от Украина, от Германия някъде в някакъв гараж правени. И това нещо на никой не му прави впечатление. Периодично полицията влизаше, поне съм ги виждала, изземва някакво количество от тези цигари, след което тези хора продължават да си продават. Не, това е, може би, защото това е изключително, как да кажа, доходоносен бизнес. Защото една кутия цигари в Англия, най-ефтината е около 3,54 паунда за 10 цигари. Значи трябва да имаш поне 8 паунда за една кутия цигари. Ако пушиш на ден една кутия цигари, така стопява ти се бюджета само за цигари. Аз имам обаче десетки познати, може би стотици да са даже, които са в Англия, сигурно и ти. Защо толкова много българи все пак ходят там? Не все пак, ами защо точно в Англия? Какво е обяснението ти? Аз нямам обяснение, ще ти цитирам различни хора. Защото, примерно, в моята глава може да звуча наивно за зрителите на Видеосад, но в моята глава, примерно, една заплата от 7-800 лева е една прилична заплата за България. Може би да греша. Двама младежи, хайде да не казвам деца, защото доста по-млади от мен, работят в София, инженерни специалности и двамата работят за по 1100 лева и казаха, това е абсолютно нищожно заплащане. Предпочитам да отида в Англия, да работя какво да е, ще изкарвам в пъти по-добри пари, отколкото в България на тази позиция и нали, на база собственото ми образование. От тая гледна точка нещата в Англия са доста добре уредени. Ти имаш регламент, имаш регламентирано плащане. Казано ти е, дневният ти труд плаща се на час, дневният ти труд е еди си колко, в случая мисля, че беше 7,20 тази данъчна година. Нощният труд е... нещо такова беше, не съм сигурна. Нощният ти труд е 8 и нещо. И ти знаеш, че ако работиш легално през агенция или на някакъв договор, никой няма да ти плати малко по-малко. А тези пари в Англия, които изкарваш, да речем, работиш на най-ниската възможна ставка в Англия. Работиш за по 8 часа на ден. Всъщност, те са ти абсолютно достатъчни тези пари, плаща се на седмица, са ти абсолютно достатъчни да си платиш найема, да си платиш сметките, ако те са отделно от найема, да се храниш с каквото ти дойде на ум, да си купиш някакви дрешки, че и да спестиш някакви пари. И може би заради това, заради чисто финансовата сигурност, хората избират да излязат навън. И защото другото нещо, което го има, там има страшно много свободни позиции за хора, неквалифицирана работна ръка. Все възможно. Няма как да отидеш в Англия, да се запишеш в една агенция да работиш и да стоиш и да не работиш. Няма как. Те ще ти се обадят и ще кажат, много е забавно, добър ден, бихте ли... Ще бъдете ли щастлива да работите за нас? Това ли е учтивия въпрос? Не знам. Да. Какво? Това е нещата, които ти харесват в Англия. Не, мен много неща ми харесват. Да. Сигурно и за други ще стане дума, но какво не ти харесва в цялата тази система? Какво те кара да не се чувстваш добре? Има ли такова нещо? Нещо, което те натъжава? Мисля, че не. Като цяло единственото ми страдание беше... Защото последните 6-7 месеца работих и с англичани. Сега не е претенция, ама много, как да кажа, хора с ограничена обща култура, хайде така да кажа. С англичаните? Да. Някой, поне хората, с които аз съм работила и с които аз съм се сблъскала. Нали, сега то ние имаме този проблем, че в нашата държава всички са висшисти и всички разбират от всичко. Но имаше нелепици от типа на работих в една дискотека, и излизам от дискотеката и някакъв англичанин леко подпинал ме заговаря. И ме пита откъде съм. Бях с две румънки. И аз му казвам, и аз съм от България, те са от Румъния. И той казва, много съжалявам, че сте от тези две държави. И аз му казвам, защо ти знаеш и къде са България и Румъния? И той казва, да, Латинска Америка. Вау. И аз казвам, добре, аз ще ти подскажа, защото вече разбрах, че той не знае. Му казвам, така е далеко, Балканския полуостров. И той казва, извинявай, грешка, Южна Африка.
така, доста илюстративно е. Но, може би просто защото съм работила и на места, на които предполага да работят такива хора. Тоест не с такава гигантска обща култура или поне с някаква такава. Пък и тя нашата обща култура в лошия случай най-слабо. Така че нямаше нещо разочароващо, честно казвам. Нещо, което така до безкрайност да ме разочарова и да кажа, тая безумна държава, не. По-скоро ти харесва. Единственото, което по-скоро е разочароващо, пак да направя една препратка към първия въпрос за митовете, това е, че всъщност аз не съм опитвала, но по думи на хора, с които съм работила, кандидатствайки, защото в Англия битката е да започнеш да работиш на нормален трудов договор. Да не си през агенция, да не си по някакъв друг начин, на нормален трудов договор. Повечето случаи, когато българи или какъвто и да е чужденец, извинявай, кандидатства за работа, ако има англичанин или двама, кандидатстващи за същата позиция, обикновено избират англичаните. Така че има някаква такава дискриминация, сегрегация на този признак, на националност. Да, ти оттук ли си, значи си наш човек, нали? Така. То може би е нормално. Да, да, така. Не е невъзможно да успее човек, но очевидно понякога играят и късмета, играе нещо друго, не знам какво. Аз лично се забавлявах, информирах от едни твои английски бележки. Да. Английски бележник бяха наречени. Какво те провокира да опишеш различни неща, които се случват в твоето ежедневие, от които правиш изводи за хора от балканския, не само от балканския полуостров, от Европа, от тяхния светоглед всъщност и отношението им и към нас. Да. Беше доста прозаична причината. Започнах да се притеснявам, че няма да запомням някакви штури неща. Или такива абсолютни нонсенси, абсолютни абсурди. И заради това реших да си ги записвам някъде. А ако някой се забавлява, още по-добре. И така ги споделях с приятелската си листа във Фейсбук. И поради тази, това беше причината. И някой път гледаш нещо и си казваш, не може да бъде. То просто е толкова абсурдно, че няма как да бъде, защото твоето възприятие за нещата е едно, а ти се сблъскаш някаква корена противоположност. И заради това така. Аз тук съм си извадила едно за... Ще го цитирам направо. Единственото изискване да се занимаваш с обработка или преработка на храни в Англия е да носиш светлоотразителна жилетка и безопасни обувки. Това, че може да страдаш от някакво остро инфекциозно заболяване, е незначителна подробност, която се решава с декларация. Това е много интересно за нашите условия, където държим всичко да е много така проверено, стерилно. Друг въпрос е доколко се контролира. Да, не вярвам и в Англия да не искат всичко да е добре, но може би тук се престараваме с институциите. Аз мисля, че ние много се престараваме във всяка една посока. Специално за това, просто защото бях в една агенция, кандидатствах за работа и трябваше да... И прочетох изискванията, ходихме на нещо, което се нарича инструктаж, трябва да е най-коректното на български. Нали, там ти обясняват къде, как да работиш, каква шапка да си сложиш, каква... Задължително в Англия се работи с безопасни обувки, независимо какво. И не какво говоря за офис безопасни? Сега, не говоря за офис, нали, да, за такива. Такива тези с металните бомбета обувки. Защото да се избегне някакво нараняване в последствие. Те, някои, например, са доста чувствителни, защото имат случаи на работници, после съдени, обезщетения над 1 000 000 паунди и заради това така стриктно държат на облеклото, като се делят, примерно, светлоотразителните жилетки. Най-нисшия състав вече обикновено е с зелена, по-висше е с оранжева, най-висше си ходи с каквото си иска, но всички си ходят с тези безопасни обувки. И на мен наистина ми направи впечатление, защото попълваш някаква декларация, която е примерно 4 листа и почваш там. Болен ли си от диабета? Ми не. Ами болен ли си, имаш ли епилепсия? Не. И ти си отбелязваш там някакви неща. И си преценяваш, че за да започнеш работа, трябва на всичките тези въпроси да отговориш не. Ма никой след което не проверява дали е така или не е така. Това беше в този случай, бях втрещена, ставаше въпрос за пакхаус за зеленчуци. Все пак хората след което купуват тези зеленчуци и ги ядат. Значи предполага се, че ръцете ти трябва да бъдат чисти или най-малкото да нямаш никакво инфекциозно заболяване, но такива здравни книжки като тук няма. В същото време не си чувала да има някакво масово заболяване? Не. И другото нещо, като казах, че ние се престараваме, нещото, което ми направи впечатление в Англия, аз не си спомням ние от колко години плащаме по колко стотинки за нейлонова трубичка. Ми сигурно има две. Има, да. И в Англия го въведоха миналата година, октомври месец. Добре, не мога да разбера защо ние го правим. Ние сме бедна държава, хората едва свързват двата края и плащаме нещо си. Може да е символично, обаче плащаме.
Същевременно Англия, която ти дори и да си социално слаб и да си на помощи, пак можеш да си вържеш така прилично бюджета, те си го въвеждат октомври. Миналата година при това. Обичат си повече хората, жалят ги. Да, може би. Не, там по отношение на данъците има много стриктна политика. Не може е така просто днеска ми скимне това, в други ден ще го сменя с допълнителна наредба. Нещо друго, няма как да стане това. Аз четох, че парите им, например, не са сменени от 1960 година. И сега 2020 предстои да сменят малко така образите на кралицата по банкнотите. Представиш си каква революция. Какво те питат твоите приятели, съпартиранти, познати в Англия за България? Какви интересни неща са ти питали? Да ти кажа, в повечето случаи не са ме питали. Имаше един, ме пита откъде може да си купи граната от България. Сериозно. Защото живее в някакво село, което е срещу някакво видинско село. От другата страна на Дунава. Румънец. Да, румънец. И каза постоянно, значи в България слушам как ловите риба с зрилове. И затова много се развълнува. Да така да си вземе гранат. Иначе, не знам, ние просто сме влизали в различни разговори, примерно по отношение на температурата, защото винаги казват, о, минус 1 градус, толкова е студено, толкова е ужасно, искам ми в България, пък сме стигали до минус 27. Как живеете там? Не е страшно, живеем. А ти как свикна с английския климат? Ами не чак толкова. Аз бях в южната част на Англия. Това въпрос постоянно ми го задават. Няма някаква особена разлика. И тази представа в главата ми много мъгла и много дъжд, всъщност не е чак толкова вярна. Поне за южната част на Англия. Може би на север, да. Но беше много... Пример, лятото, докато има слънце, е топло. Като се скрие слънцето и става много студено. Така по къс ръка, по голи ръчички не можеш да стоиш. Трябва да се наметнеш с нещо, защото става доста студено. Не нетърпимо, но студен. Какво научи за себе си след това време, в което прекара в Англия? Какви неподозирани преди това черти на характера или, как да кажа, издържлив човек ли си? Какво научи за себе си? Ами научих, че не съм много сръчна. Научих, че всъщност наистина призванието ми е да говоря. Няма значение какво говоря. В смисъл, дали е журналистика, да. Дали е основното ми образование, учител, което не съм го практикувала. Ти си историк, мисля. Да, история и география. Да. Всички неща, свързани с да правя нещо с ръцете си, много трудно ми се отдават. Но пък от друга гледна точка, всъщност научих, че за себе си, че можеш да се... Ако гледаш от добрата страна на нещата, можеш да понесеш всичко, че дори да ти е забавно. Се, имаш залитания на моменти, разбира се, изпадаш в някакви кризи, кога, какви хора, нали, ужас тук, как може. Но повечето случаи... По-позитивна ли стана, например? Да. Аз се опитвах, какво ти повлия? Аз се опитвах да извлека от хората, тъй като съм любопитен човек. И вечно съм я задавал въпроси за нрави, за обичаи, за какво правят в тази държава, пък какво учат там, пък какво се случва там, нали. И така от небрежен разговор за нещо си просто отваряме някаква голяма тема. Сега имаше ги, смисъл, доста глупавите разговори, нали. Хайде, няма да цитирам. От тупа на знам някакви мръсни думички на твоя език. Ти знаеш ли някакви мръсни думички на моя език? Нали такива. Но... Примерно много интересни ми бяха румънците за мен, защото аз вече имам чувство, че в Англия, ако се спънеш, на румъне ще се спънал. Толкова много румънци има. И то е нормално, те са 22 милиона, ние сме... Да, не знам колко милиона. Според мен българи има много, но естествено, да. Че чисто като числа да, те са повече. Процентно да. И да. Много често срещах румънци. За мен бяха, аз като чадо роден от така в Силистра, имах доста негативно отношение към тези хора. Но всъщност аз установих, че ние сме си много близки, ма във всякакви едни направления. Като почнеш с езика, не знам дали драгите зрители знаят, че до обединението на двете княжества, 1859 Влашко и Молдова, румънците ползват кирилица. И към момента, това си мислех много дълго време,
всичко можеш да скриеш, можеш да наложиш някакъв език, нещо си, да кажеш една норма, ей, така ще говори. Ама езика е живо нещо. И хоп, изкача някоя издайническа думичка и ти дава знак какво всъщност се случва. И така ми беше много забавно да ги слушам като говорят и веднага да хващам думичките. Коя просто има този, айде, какъв да кажем, български корен или славянски корен, на който както ме е удобно така да го възприема. И сте си като едно семейство, да, така ли? Да, ние сме всъщност. Ние нямаме особена разлика на Балканите. Даже и така мразим юнашката. Всички така се... Силни, да, чувства и емоции. Да. Примерно, румънците изключително мразят унгарците, унгарците изключително мразят румънците, не те си имат унгарско мнозинство, така си се мразят. Отделно, ние пък мразим румънците, ние мразим сърбите, така, нали, тук е едно гнездо на омраза. Нещо, което, примерно, не го усетих по никакъв начин в Англия. Значи, може това за любезното лицемерие важи с пълна сила. Харесва ли ти това любезно лицемерие? Ами да, чувстваш се, да знам. По-добре да е любезно лицемерие, отколкото... Ами, какво? Да, някаква демонстративна омраза или нещо. Не ме занимавай с това какво мислиш за мен. Това е твой проблем, това не е мой проблем, ти какво мислиш за мен. Аз не съм идеална, не съм съвършена. И, примерно, е тея неща, вървиш по улицата, някой ти пресича пътя, човек се обръща и казва извинявай. Ти му даваш път, той се обръща и ти казва благодаря. Отиваш на касата на който и да е магазин, нещо, което вчера ми направи впечатление, така леко се подразни. Не, че се превзема, но така. Ама вече ти правиш ще да. След две години, сигурно. Отиваш на каста, касиерката те поздравява. Ако нещо се замотаеш, не се, никой не мърмори отзад на опашката и изчаква се ти да си платиш, да си събереш всичкото, да излезеш от зоната на каста и тогава се обслужва другия клиент. И винаги е със цъгът, приятен ден, довиждане, така. Това ли си вземаш като емоция, да, от англичаните? Усещам, че го правя и тук. И някои хора ме гледат доста странно като така. Или по-скоро се изненадват, когато реагирам по този начин. Има ли нещо, заради което би напуснала Англия към този момент? Ами не. Не. Не, аз всъщност, аз я напускам Англия, аз се връщам. В момента трайно или? Трайно, така съм си решила. Защото си знам, че научих пътя. Тоест винаги би могла. Ако ми се накриви капата по някое време, винаги бих могла. Но просто има едни неща, които са си вече субективни. Имаше момент, в който изключително много съжалявах, че не съм имигрирала доста по-рано. Защото действително е уредена е тази държава. Давам пример винаги с доходите в Англия. Има прогресивно подоходно облагане. Имаш един минимум, който е 11 000 паунда тази година, годишен доход. Значи, ако изкараш толкова пари, ти не дължиш никакви данъци. Изкараш ли един паунд отгоре, ти дължиш 20% върху този паунд. Но те вземат авансово парите. И след което на края на годината идва едно писмо, писъмце, уважаеми господин или госпожо, вие сте надплатили толкова. Ако нямате възражения, не дейте да правите нищо. Ако имате ни, напишете. И ако нямаш, след 2 месеца ти пристига чека с точната сума, точно едно към едно, че си отиваш и се усребряваш в банка. Без да звъниш 1000 пъти, да чакаш на 23 опашки, някой да те прави на луд, нали, да ти се сърди, че точно сега си отишъл, защото той, примерно, има да хапва или там важен разговор. И въпреки това се връщаш в България, където, да, нещата ще са така, ще се мърмори все още. Ами, има една особеност. Аз съм от тези хора, които са градили нещо в България. Сега добро, лошо, много прекрасно или не, няма никакво значение. Но някакъв период от време, аз от собствения ми живот аз съм отделила в България. И първоначално наивно си смятах, че аз мога да почна от абсолютната нула. Еми, не мога да почна от абсолютната нула. Не мога. И можеш да стиснеш зъби, както ти казах, можеш да гледаш положително на нещата, но като останеш насаме със себе си, така, с един така много сериозен разговор, си кажеш ми, трудно е, да не кажа невъзможно. Защото, примерно, има някакви неща, ти като си, нали, не е чак толкова идеално. Ти изкарваш някакъв доход. Ако искаш да спестяваш пари, това означава, че трябва да направиш компромис. Не можеш да живееш самостоятелно в къща или апартамент, защото са много високи наеми. И веднага минаваш на варианта, те ги наричат споделена къща. Минаваш на варианта с много съквартиранти. Там е вече между много, личностните... да, много на късмет с какви хора, да, кой кога работи, дали се съобразяват и такива неща. Така че реших, че имам още някакъв остатък от нерви да се боря с вятърните мелници в България. Но... Така че за сега... Да, да. Но аз все пак искам да завършим позитивно и да кажем на хората, защо, кое има пък хубавото на емигрантството? Какво научава човек
този начин на живот? И не знам, това е доста субективно. Как да ти кажа какво научаваш? Те уроците са за себе си. Всеки отделно. Да. Освен за финансовата стабилност. Имаш, но това са все едно си ти смъкнали два чувала камъни от гърба. Наистина. Да не мислиш за това. Но не е само това. Ами, то си е приключение. Защото Англия е една, за мен специално, една прекрасна мултинационална държава. Хората, които са отворени към света, това е тяхното място. Или коя да е друга европейска държава. Защото на една улица твоите съседи могат да бъдат от Испания, Турция, Румъния, от някъде от африканския континент. Ти работиш с хора... Виждаш половината свят на една улица. Точно, точно. Е. И можеш просто... Да, наистина осъзнаваш какво едно голямо село е света. И наистина е прекрасно, защото и ако си любопитен да ги разпитваш какво правите, какво правите, малко досадна, така, досадно ми се получи. Тоест, аз ставах досадна за останалите. Но те пък наистина е интересно. Да, да, наистина е интересно. И е прекрасно просто да виждаш изблъсъка на различните култури и всякакви такива неща. Може би и кухнята, и да, другите да, неща. Да, и някакви, примерно, ето ти, мартеница, която нося. Едната защо си през вече юни? Защото така не видях щъркели в Англия. тази едната си я плетох сама, другата ми я подари българка. Много мило ми беше. Виж, не знам дали имаме време, само ми кажи. Ами приключваме, но кажи защо ти беше мило. Видях на едно цъфнало дръвче в Англия една мартеничка и изпаднах в такова умиление. Просто все едно си бях у нас. И все едно частичка от България се прехвърли в Англия. Така беше много, много приятна утрин, когато го видях това нещо. И да завърша с това. Да. В Румъния мартеници, те също имат, но ги наричат мартишори, се даряват само подаряват само на жени и на деца. На жените в комбинация с цветя. Което е същото, но малко по-различно. Къде да го разбера, освен в Англия, разбира се, защото до отсреща и аз там не ходя. Но така, както и за нещо казахме ли за детелинката? Същото не е. Казахме, но какво е за детелинката? Детелинката в Литва, като намерили 4-листна детелина и я изяждали за късмет. Което мен откровенно ме втрещи. След което попитах друг литовец, верно ли, и той ми каза, ма ние не изяждаме цялата ливада, бе, те 4-листните са само по една ливада. И така. Такива да. Нрави неща си видяла. Благодаря ти много за интересния емоционален разказ. Пак заповядай. А това беше финала на днешното издание на Денят Плюс, обзорното предаване на Видеосад. Приятна и спокойна вечер. Хората не вярват, че ще попаднат в необикновен свят. Те не познават силата, която притежават трите момичета. Ние сме отряд Z. Спокойно, всичко е леко налудничаво. Извън училище сме малко по-различни. И заедно сме номер 1. Ние сме